Днеска с Божията помощ искам да прочета няколко стиха. Първо от Евреи, после от Коринтяни. Евреи 9:28 казва така. Така Христос, като бе принесен веднъж, да понесе греховете на мнозина, ще се втори път, без да има работа за грях, спасението на някои, които очакват. И ние си прочитаме в Коринтяни, 15 глава, 21-22 казва така. Понеже както човека дойде смъртта, така че човекът дойде възкресението на мъртвите. Защото както в Адама ще умрат, така и Христос ще живеят. Виждаме, че словото наистина радикално, в Словото Божие казва в Адама ще умрат, но Христос ще живеят. За какво стават всички, разбира се, понякога не като християни казваме, християните няма добър, така не се Словото Божие казва, този, който е поредал Господ, няма добре. После ще приемем в вечността. Но когато говорите в Адама ще умрат, има при тези, които са греховете си, именно тези, които не радват Бога. А представя ние ще живеем, разбира се, за вечността. И в Словото Божие наистина, Бог, когато говори за тези неща, е радикален, няма седно положение, ще казва, защото всеки човек търси с някакво спасение, ако може нещо по-елементарно, да няма такова и с посвещение, и с седане на Господа, някаква религия, просто която да заолява неговото ходене в този път. Обаче няма такъв път, няма седен път, няма чистилище, няма нищо, което може да успокои хората. Има рай, има яд, това е истината. И Римляни 6:20 апостол Павел казва така, защото заплатата на греха е смърт, а Божия дар е вечен живот в Христа Исуса. Така че виждаме наистина, няма как човек наистина да ходи в тази земя и да не търси спастители и да се надява, че има някакво бъдеще без Бога. В Словото Божие наистина ни казва, че след като верим в Христос, ние трябва да верим наистина не само защото той е бил на тази земя, но той ще отново ще да вземе своите си. И въпросът е наистина всеки от нас да има желание да бъде с него във вечността, защото това е личен акт. И например съм чувал хората, които казват, който ще Бог, ще стане. Въобще сега. Бог е дал на всеки човек, вярва в сърцето, дал му избор да взема решение на себе си, къде иска да бъде, с колко иска да живее. И това е нещо, което наистина, това е личен акт, което човек сам избира. И тук в Коринтяни казва така, нещо повече казва, ако само в този живот се надяваме на Христа, то всички човек сме най-на съжаление. Значи една дума, вярата в Христа не трябва да бъде само за тази земя. Все понякога, когато чувам някой така, ходят някой на Кръстова гора, някой на манастир, питат ги там, за който отиваме, каза моля, каза, да има мир по цялата земя, да има мир по целия свят, да бъдем здрави и да има любов. Разбирам, че това е една религия, няма нищо общо с вярата, за жалост. Човек трябва да има съвсем конкретни неща, да познава Господа. И най-вече, когато говори един новороден човек, усещаш от думите му, от всичко, което говори, не се разбираш, че не се това е човек, който е появил Господа. И така Словото Божие казва, че Христос бе пренесен веднъж. Значи, втори път Христос няма да идва на тази земя. Има да дойде така като човек, да говори, да проповядва, да получава, да изцелява и да каже, това е нашия Господ сега. Не, той ще го направи. И Словото Божие казва така, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя единороден син, да не погине ни никой трябва към него, но да има вечен живот. И казва, защото понеже Бог не е предал на света, да съди света, но да бъде светът спасен чрез него. Вижте, когато говори за вечността, Бог говори ясно и разбираемо. Няма среден път, няма недомовки. И самия Христос каза, коя беше причината за това да дойде от небето на тази земя. Вижте, ако имаш възможност човек да спаси по един начин, Бог няма да спаси Христос. Ако можеш чрез закона, Бог ще даде един закон, там ще закона, чети се от Словото Божие, чети този закон и който да изпълниш в небето, който да изпълниш погине. Но няма такова нещо. Законът беше тайен да изяви греха, а Спасителят дойде да направим въпреки да спаси нас, въпреки това, което сме. Защото никой от нас не заслужава реално нищо добро, поне греха. Но Словото Божие казва така, защото слязах от небето, не е моята воля да върша, а волята на този, който ме е пратил. Виждате къде Исус говори на днеска. Слязах от небето, нещо, което е уникално. Този, който слезе от небето, извърши това, което трябва да направи и се върна отново в небето. В момента грома е празен. Това е един апел за хората, че този, който умря, възкръсна. И това е наистина апел за хората да разберат, че смъртта не е края. Има алтернатива, има нещо повече. Но въпросът е всичко, ако преди да самите хора. Аз съм казал много пъти, по празниците виждам много хора са отворени. Има филми за Рождество Христово, за Великден. Да, филми дават наистина много предавания. Говори се много, всички църкви говорят. Обаче видим, като една земя след празники вече хората пак са тръгват по своите пътища и виждаш пак наистина този, който вяра, а този, който не вяра, просто е дошъл само така за празника. И ще казва така, защото това е волята на Отца ми. Всеки, който види Сина и повярва в Него, да има вечен живот и аз да го се последен. Виждам, че Божията воля е
всеки един човек, всяка един материално Христос не го виждаме, но ние го виждаме чрез Словото Божие. Невероятно, което Той направи за нас, това, което е апела, който наистина към нас. Елате при мен, отиваме нещо успокоя. И наистина това, което Той го направи на кръста, го прави за нас. И за да можем ние, чрез вяра в Него, да имаме достъп до небето. Защото ти казвам, защо никакви добри дела нямат помощ за небето. Никакви добри дела. Може много добър, може да имаш добро семейство, може да добра работа, добра професия, добри доходи, може да всичко добро. Обаче, ако го няма Христос, нищо няма помощ за небето. Нищо си добър. В Словото Божие Матея 16 сказа, какво ще ползва, ако спри богатства цялата земя, а загубиш живота си? Какво ще взема душата си? Не си нищо може да бъдеш. Много богати хора има, които се отиват безславно и както идат, така се отиват. Богатство останалата земя. И сега много пъти, що когато имаш тази земя, като предвивки, пред което около тебе, всичко е за тази земя, нищо не може да помогне за небето. Това човек да сега важно да осъзнава докъде и доколко да се прилича този свят. Самия Соломон ни напълно казва, причи 300 глава, тези притчи той ги е събирал от много места и вярвам, че тези, които са от Бога, така благословен, той ги е написал притчи. Така, Господи, венчащите от Тебе, не ме лишавай от тези неща. Не искам каза бедност, да не би да откана и да се греша, не ми дай кажа богатство, да не би да кажа ти кой си. Дай ми как трябва на времето. Наистина, Бог научи че Словото може да живеем скромно. Словото може да живеете като причастни хора, които преминават, се минават. Но пак наистина прави едно разбиране. Самия апостол Павел каза, научих тайната и да има да нямам. Шукам се чрез него. И цветото, на което е Божието, което е почнато вижда с Словото Божие така, който сам принеси в тялото си нашите грехове на дървото, те, защото като сме умрели за греховете, да живеем за правдата, с чиято рана ви оздравяхте. Защото като овце блуждаехте, но сега се върнахте при пастиря и епископа на душите си. Виж колко наистина това е много сенсих. Като овце блуждаехте. Всеки един човек, ако питаш сега, питай го, каква е неговата алтернатива за живота? Кой ще каже сега? Да изхрани да им добро семейство, наистина да оставиш със себе си, да оставя имот, да посади дърво, нещо, все хубави неща. Обаче, реално, истинството човешкия живот е човекът да потърси Създателя си, да потърси го намери. Това е самата истина. И Словото Божие казва, че в това търсене участва и Бог. Словото Божие казва така, че в трето пишение така, Божите отчита само там по лицето на цялата земя и търсят средства, които да отърсят. А в Словото Божие апостол Павел каза, в числата на човешкия живот е човек да потърси своя Бог. Това казва Периопага. Така че виждаме, това е нещо, което е важно. Бог търси хората, Бог хлопа на сърцата на хората, но целта е човек наистина да осъзнава кой е той, кой е създател и наистина да той е при него, с вяра. И после казвате, като все блуждаехте. И коя е причината да блуждаем? Греха. Греха е тази причина, която наистина хората са ненаситни. Все повече, да е греха, все повече. Няма как да съм казал много пъти. Няма човек, който е без Бога и да живее правилен добър живот. Няма как да се получи. В това грешно естество, света, който е определен от дявола, Словото Божие казва, че ние сме от Бога деца, но те са в лукавия. Всеки човек живее в греха. Обаче, когато дойдем при Бога, вече проблемът с греха се разрешава веднъж за винаги. И ще кажа това нещо. Христос го направи на кръста на Голгота. Той обряза нашите грехове, пъска за оправданието ни и Словото Божие казва, че Евреите 17, греховете и беззаконията ви няма помощ за винаги. Той го направи на кръста, това беше изкупление. И наистина Словото Божие казва така. И знаете, че Той се яви, да оси греховете, в Него няма грях. Слава да на Господа си. В Стария Завет имаше един момент, в който Бог беше постановил ден на изцеление, в който наистина израелтяните трябва да съберат душите си, да се направят жертви за изцеление и по тази те изказаха своята нужда наистина греховете да бъдат покрити, ако мога така. И в Евреи казва така, и почти мога да кажа, че по закона всичко с кръв се очиства и без пролива на кръв няма опрощение. Това говорим за Стария Завет. И сега, но това, което направи Христос на кръста, на Голгота, вече има съвсем друго измерение. Словото Божие така, но в тези жертви всяка година става само спомен за греховете. Всяка година се правиха жертви и по начин се напомняха, че са грешници. Защото не е възможно кръв от козин да отмахне грехове. Обаче каза така, с тази воля ние сме осветени, чрез пренасянето на Христовото тяло веднъж за винаги. Виждам, че една жертва вече затвори всичко. Каза така, защото един принос, той е усъвършенствал за винаги те, които се свещават. Това нещо е уникално за винаги. Сега, разбира се, някой ще каже, не си християни, но понякога се грешаваме. Вижте, когато Словото Божие казва, че
няма прави да човек да не греши. Не удължавам греха, но като цяло той го направи веднъж за винаги. И ние, когато идем при Бога и да идем като негови чада, сега че там при сега, представете се, твоето дете пускаш навън къде играе. И съпал се. Когато се съпал, той ти не го хвърляш навънка, взимаш го, очистиш го, изкъпваш го и го прибираш. Така наистина, Словото Божие казва, че Христовата кръв е тази, която ни очиства всеки грех и ни възстановява отново взаимоотношенията с Бога. И това става на основание на жертва на Христос. Йоанна 1:29 така, когато Йоанн видя Исус Христос и към него каза така: ето Божият агнец, който носи греха на света. Вече няма нужда да умира никой за греховете си. Няма нужда да палим, да колим животни и по начин да примерим Господа, да го възстановяваме. Исус го направи веднъж за винаги. И Словото Божие казва, че той го направи вечно изкупление. В Йоанна 17 казва така: законът беше дан чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Христос. Значи чрез закона Бог, той беше моралният закон, да видим какви сме ние и Божия стандарт на живот. Там пише много неща. И когато четем, ние виждаме наистина всичко е хубаво, обаче самите ни сме грешници, няма как да го изпълним този закон. Самия апостол Павел каза, в Римляни 7 глава, пише като законник каза, който знае човек, като фарисей. С мусите каза, знам кое е добро, ама плътта каза, не ме слуша. И каза, окаян аз човек, кой ще ме избавя от тялото от тази смърт? Той съзнаваш, че в духа и в ума си знае си добре, обаче плътта не е наредище. И това каза, благодаря на Бога, че има избавление чрез Христа. Слава да Господа. Наистина, Йоанна 16 така, закон беше чрез Моисей, а благодата и истината дойдоха чрез Христос. И Словото Божие казва, че кръвта беше наистина законовето е, за да понесе греховете на мнозина. Сега разбира се някой ще, но не на всички. Вижте, искам да кажа, че няма такъв човек, който ако дойде при Господа, се покае и Господ да каже, не, аз за твоите грехове не съм пролял кръвта си. Напротив, той вляза всички. На Бог познава от начало колко ще се спасят и колко не спасят. И той Словото може да даде много пъти. Не казвам, когато си се молиш там и канеше, той каза, бях при него хиляди по хиляди. Той каза, не бой се, мало стало. И аз казах, Господи, там са хиляди около тебе. Ти кажеш, не бой се, мало стало. Той знаеш колко тези хиляди ще повярват. Някои бъдеха болни, други бяха болни, други са интересни да видят какво ще стане сега. Други да захлябват за рибата. Всеки да ще нещо. Но тези, които си Бог ги познава по име. И той ги познава още при самото създание на света, защото за Бог всичко е днес сега. Той никой не може да бъде знан от някой уче. Едва не аз надях, че така ще стане този, той направи така. Ние хората понека може да се знадаме, но Бог никой не може да ви знана. Той познава всичко. Че сега Матея 26-27 казва така. Матея 26-28. Защото това е моят кръв на Новия Завет, която се прилива за мнозина за прощение на греховете. Много говори за мнозина. Слава бъде на Господа. И Словото Божие каза, че Христос умря на кръста, за да ни приведе при Бога. И много пъти съм наистина се взял. Нямаше някаква друга възможност да заведе Бог при себе си. Нямаше никаква възможност. Бог е свят, човек е грешен. И трябва някой да умре за греха. И този, който прие човешка, да умре вместо хората, и заради хората, той му бе Христос. Той дойде като един от нас, и не само дойде, но отиде на кръста на Голгота, умре за греха на целия свят вместо хората. И после казва така, че за да приведе при Бога. От Първо Петрова, той се казва така, защото и Христос един път постава за греховете, праведният за неправедните, за да ни приведе при Бога. Праведният за неправедните. И така говори защо. И как става вижте сега? В самето е Словото Божие. В една 14 си каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота. И никой не доходи при Отца съм чрез мен. Няма друг път. Няма друга възможност. Това е много ясно говорим. Сега, тук не говори за дела, говори за истинска вера в Господа. Делата те се си вече. Защото някой може да каже, аз ще правя това или това, но да служа небето. Небето не се служава, небето просто се приема с вера. Делата са вече се си от това нещо, от вярата им. И тук в Словото Божие казва, че кръвта на Христа е тази, която ни приближава при Бога. А сега Христа Исуса, вие, които него си били реч, сте поставени близо чрез кръвта на Христа, близо казвам. И после продължава още това сега казва така. И когато дойде благовестен мир за вас, които бяхте далеч, така са да бъде езичници си, и мир на те, които бяха близо и за евреите. Сега дума, и евреите, и езичници вече имат еднакъв достъп до небето. Докато в Стария Завет Бог имаше един народ привилегирован, че за Авраам избрави евреите, те бяха негов народ, пак са негов народ, но като цяло вече църквата взема тази позиция, ако мога така, вече
езичните евреи ще стават едно в Христа. И наистина това е една голяма привилегия за целия свят. И казва така, защото чрез него и едните другите има своя достъп при Отца в един дух. Слава добре на Господа. Сега, в Словото Божие, когато Петър, Йоан, началото на Петъчница, Петър стана да проповядвам, тогава всички се причислявах, радвах се тогава. Бог върши чудеса за мене, чрез Обаче малко по-късно имаше един човек, който беше куц прехранван, стоеше там. И тогава Петър и Йоан минаха край него и казаха, злато и сребро нямаме, но когато имаме, това ти дайме. В името си стани и ходи, в името на Исуса Христа. И той човек стана да пусна да ходим и се радваше, че го виждаха това нещо. Начало, че се зарадваха, но малко по-късно Синедрионът там, идеите, тогава ще духовни водачи, веднага изикаха Петър Йоан и казаха, в чей ми правите тези неща? Кой е правител тук? И тогава изказа, че никой друг няма спасение, защото няма поднимете друго име и дали между човеците, че искат да се трябва да спасим. И знаете, по-късно те ядаха бой, но после ги пуснаха, но така иначе, какво ти да срещу църквата, Христос продължава и днес да спасява и да изцелява. Сега Словото Божие каза, праведният за неправедните. Кой е праведният, кои са неправедните? Праведният е Христос, няма друг от него, само той беше праведен тогава. Неправедните тогава били целият свят. От една страна стои Христос, от друга страна целият свят. И той умря вместо нас и заради нас на кръста на Голгота. И какво става? Ще второ Коринтияни 5:21 казва така, дава отговор. Бог да прави грешен онзи, който не е знал грях, да ставим, че с него ние праведни пред Бога. Сега първо, Христос нямаше грях. Сега имат, вече, опитва се така, че имал съжена за Мария Магдалена, че имал семейство, вижда се вече дело с фалшификация. Словото Божие казва, че Исус беше абсолютно безгрешен. И сега, Словото Божие казва, че той взема греха на целия свят по себе си, да можем чрез него да имаме вера в Господа, да станем праведни пред Бога. И тук пример обяснява. Пример 5 глава, 12 казва така, един човек греха в света става за Адам и после чрез една личност, наистина Бог не оправдава за Христос. И тъй как че едно прегрешение дойде осъждането на всички човеци, така и че с едно праведно дело дойде на всички човеци оправданието, което докарва живот. Защото така че с непоследната на едния човек става дума за Адам, станаха грешни мнозината, така че с непоследната на едния мнозината ще станат праведни. Слава да ни Господи. И сега, може да говорим. Словото Божие каза, ще се яви втори път за спасението те, които го очакват. Много е важно, вижте, много е важно. Разбирам, че това, което направи Христос на кръста, той го направи наистина с една свято съзнание, че всеки един човек, който преминава през тази земя, има тази отговорност в себе си да избере вечността. И някой какво така там, ако не си избран, ама ако Бог не те е приел, ако така не, и това някой не записан там, няма ще имате. Искам да кажа сега, тук няма да влизаме в теология. Словото Божие, когато говори за спасение, Бог кане всички хора. В Словото Божие казва, че Божията воля е и Божие желание всички хора да бъдат спасени. Това е Божията воля. Сега разбира се, дали човек се да спаси, това вече личи над него. Но тук така, който иска да всички човеци и да си да познава на истината. Това е Божията воля. При всеки човек стои истината. Въпросът е човек да ще приеме, това вече не го личен акт. И какъв е пътят е? Пътят е покаяние. От Деяния 17 си казва така, Бог прочее, без да държи бележка за времето на невежество, запредна да всичко на всяка се покаят. В Йоан 19:30 Исус бидейки на кръста, последните му думи бяха свърши се. Сега много ако мога да кажа, провизирам, той каза, аз завърших това, за което бях дошъл. И въпросът е сега, от нас зависи как ще завършим нашия път. Я сега много пъти нещо, което е важно. Не е важно как ще този свят, важно е как ще излезеш от този свят. Как ще излезеш, това е важното. И за да много мисля Словото Божие ни насърчава, разбира се, като знаеки Словото Божие, знаеки това, което направи Христос, да го приемем, да тръгнем с него, да се отречем от света, всичко останало и наистина да има вечен живот. Защото вижте, няма как да искаме да бъдем с Христос, а също време да влачим целия свят подади себе си, да бъдем като света, да няма разлика с нас. Словото Божие така каже, че защото себе Божията благодат спаси на всички човеци и ни учи, всичко става сега, да се отречем от нечестието и световните страсти и да живеем разбрано, правилно и благочестиво в настоящия свят. Защото ожидайки блажената надежда, славното явяване на нашия велик Бог Спасител Христос, който даде себе за нас, да ни изкупи от всяко беззаконие и учи се себе си свои притежания, ревности за добри дела. Слава да бъде на Господа. Виждаме, наистина това е много хубаво.
Сега, разбира, ние имаме надежда в Словото Божие, че Исус Христос ни обеща. В Йоан 14 глава, 2 стих, той каза на апостолите, но това е вали за нас, той каза така: дома на отца ми има много обиталища, аз имам да я приготвя място. И като направя място, ще дойда да взема там, къде съм аз, да бъдете и вие. Виждаме колко ясно говорим. Много ясно казвам. Сега някой да ви казва къде е това място. И първото място, което отиде той е на кръста. Той на кръста го направи заради нас. Обрена на кръста, това е пътят. Сега думам, няма небе без кръст. Няма вечност без кръст. И отиваме при Господа, покаяваме се, приемаме го и ще тръгваме по пътя към небето. Той каза: аз съм пътят. Самия апостол Павел, че в края на времената за себе си, това също времето наближава и ще кажа сега. Бог ме дал наистина да види. Виждаме, Петър имаше така едно изречение, което каза, че ето край ме наближава. Виждаме, Бог ме дал така да разбере, че ето край ме наближава. И казва така, защото аз ставам вече жертва и времето на отиването настава. Аз се подвиждах до доброто воинстване. Пътя свърчих, вярата опазих. Имаш което пътя свърчих, вярата опазих. И това е много важно. Каква е отговорността на християна? Вижте сега, като така завърши това нещо. Християните имат отговорност. Да, не си приели Христос, обаче имат отговорност как живеем, какъв е живота ни. И тук Словото Божие казва така: като не представим да се съберем заедно, както някои имат обичай да представят, да се обещаем един друг и толкова повече, колкото времето наближава. Сега дума, колкото времето наближава, толкова повече трябва да се съберем, да общуваме, да прибъдаме. И Словото Божие тук дава едни препоръки. Нека държим непогубима надеждата, която изповядаме, защото е верен онзи, който се е обещал. И нека се грижим и за друг, защото се поощаваме към любов и добри дела. Сега, Словото Божие казва истина, в 1 Петро 4:7-8, това са много силен сигур, които така се може да завършим. Ти си още да ще прочитам. Той казва така, притчи, извинете, 1 Петро 4 глава, 7-8 стих. Говори именно вече за край, че последното време наближава. И той казва, и трябва да бъде ние. Казва така: а краят на всичко е наближил. И те живейте разумно и трезво, да се предавате на молитва. Преди всичко имате осъдна любов помежду си, защото любовта покрива множество грехове. Защото той казва: съберете се, общувайте. Наистина ние примерно от първата църква. Първата, когато бяха Господа, събираха всеки ден, общуваха, прибъдваха, постоянстваха. Наистина и Бог причува се за мене, и Бог прибавяше. Така наистина трябва да се продължава и днес. Сега, има едно предупреждение, което искам да кажа само за край. Да, наистина ще се съберем, ще общуваме, обаче има едно самоуспокояване, с което ни предупреждава Господ. Това е да самодоволство. Ако всичко около нас е добре, ние сме добре, искаме добре, кой има толкова, как е греха. Но и Словото Божие казва така: но внимавайте на себе си, да не бъдете на сърцата ви от пиянство, прияждане, човешки грижи и обясняване на западната привика. Тук виждаме неща, които е пиянство остави. Ма казва така: прияждане, житейски грижи. Наистина, това направи така, че всяко нещо ще си има време. Не трябва да се остави едва не. Той сега толкова да намодулира, че едва не да няма време за молитва, да няма време за църква, няма време за общение, няма време за нищо, само за този свят. Просто не трябва да поставим Бог на първо място в живота си. И наистина Божие Слово ни дава едно обещание, че Той е с нас. И той няма да остави. Ще го представя 6:31, тук един си, който завърша. Това е много силен стих, който така ме харесва много пъти. Които сме рецитирали. Исаия 6:31. Тук говори за Божията закрила за нас, за Божията грижа. Казва така: но онези, които чакат Господа, ще поднимат силата си, ще издигнат с крила като орлите, ще течат и няма да се уморят, ще ходят и няма да останат. Слава на Господа. Слава на Бога. Това е наистина Бог. Бог няма да остави. Нека да